Здравейте, приятели! Аз съм Йотовър и днес съм тук с ново видео за каналът на DesktopBG, в което ще разгледаме GRX Gaming League Summer Edition. Този компютър седи точно тук до мен. Извинявам се предварително, че не може да стои тук на показ, но просто нямам достатъчно място, където да го сложа. Както вероятно сте се досетили, компютърът, който е до мен в момента, е със същите части и параметри като тези компютри, които бяха на A1 Gaming League събитието, което се проведе на 20 юли в НДК. Много съм благодарен на DesktopBG, че ми предоставиха този компютър да му направя ревю и да го използвам, като останете до краят на видеото, тъй като краят ще бъде доста интересен. Приятели, за малко да забравя, искам да кажа, че компютърът в момента е на намаление в сайта на DesktopBG, така че идете и чекнете линкът в описанието, както и в пинатият коментар. Той ще ви отведе към страницата на компютъра, като можете да си изберете между белия цвят и също така между черната версия. Днешното видео ще ви разкажа малко повече за компютъра, ще го погледнем по-детайлно, тъй като той притежава адски красивия дизайн, в момента не може да го забележите, но само след малко наистина ще видите за какво става дума. Също така ще ви разкажа как се представя в игрите и също така в стримовете, тъй като може би повечето от вас знаят, че аз стримам на някои игри и ще ви разкажа всъщност как той се представи там. Така, стига съм говорил, нека да отиваме към неговото ревю. Така, нека първо да си поговорим за дизайнът на GRX Absolute Gaming League Summer Edition. Лично на мен ми допада хипер много бялата версия, отвътре също осветена с бели LED ленти и предава едно усещане за премиум качество. Което всъщност е наистина такова. Вътре имаме и един вентилатор, който също свети в бяло, както и рампамета, плочката също е RGB и свети в различни цветове. Кабелите са къстъм и също така допринасят за приятната атмосфера в кутията. С прозрачният капак, който стои отстрани на кутията, можете да наблюдавате по всяко време какво се случва отвътре на компютърът ви и да се наслаждавате на този отличен дизайн. Основата на компютъра е MSI B450M Bazooka V2, а пък процесорът е AMD Ryzen 5 2600, 6 ядрен на 3,90 ГГц. Видеокарта е MSI GeForce GTX 1650 Gaming X. Оперативната памет на компютърът е 8 GB DDR4 на 2933 МГц. Компютърът идва с 1 ТБ хард диск, като ако този 1 ТБ не ви е достатъчен, разполагате с опцията да си добавите допълнително SSD или пък още един хард диск. В Fortnite компютърът се справя повече от чудесно. Аз не играя играта нито на ултра високи настройки, нито пък на ултра слаби. Да кажем, че играя между високи и много високи. Компютърът държи средно между 90 и 130 FPS. Това ми направи впечатление в зависимост от ситуациите, които се случват в играта. Дали има повече хора, дали има по-малко, дали играете креатив или пък нещо друго, където не изисква толкова ресурси на видеокартата. Относно бързината му, мога да кажа, че се прави повече от чудесно. Използвайки програми като Photoshop или като Sony Vegas, когато обработвам видеата си, компютърът въобще не се затрудняваше, естествено. Имаше, нали, от време на време някакви лагове или нещо да позабия, но това си е напълно нормално, тъй като тези програми въобще не са леки. В стримовете компютърът може да се каже, че се справя прилично. На настройки 1280 на 720 резолюция, на 60 FPS, стримвайки Fortnite, държеше самата игра, държи около 90 FPS отново, като има дропове до 60, до 50 и естествено пикове до 100, 100 и нещо. Но, нали, имайки преди, че стримваме, това е напълно нормално. Тук, нали, важно да спомена, че все пак стримът не е на Full HD, на 1080p, а на 720p, 60 FPS, което всъщност е така важно, имайки предвид, нали, че играме игра. Друго, което ми направи впечатление от компютъра е, че докато рендвам видеа или пък правя стримове, компютърът не дигаше въобще никакви градуси. Също така през цялото време е хипер тих, дали го натоварвате хипер много или пък просто бразвате в интернет, всъщност е еднакво тих, въобще не се чува. Приятели, това ще бъде от днешното ревю на GRX Gaming League Summer Edition. Надявам се, това ревю да ви е харесало и ако е така, не забравяйте да оставя един мощен лайк за знак на подкрепа. Също така, се абонирайте за каналът на DesktopBG и цъкнете камбанката, за да бъдете първи застявани, когато аз или пък някой друг ютубър качва някое ревю в каналът им. И както ви обещах в началото на видеото, предполагам помните, че краят ще бъде така интересен. Това го искам да споделя, че този компютър, който е в момента до мен, ще бъде апгрейднат, няма да бъде с 1650 видеокарта. Ще бъде апгрейднат с по-висок клас процесор, пак от Ryzen серията, а и също така с по-висок клас видеокарта, естествено на Nvidia.
Така че оставям този финал на видеото отворен. Когато компютърът бъде апгрейднат с по-мощна видеокарта и по-мощен процесор, ще има ново видео отново в каналът на Desktop.bg, където отново ще споделя моите впечатления от него и как перформанса естествено се е вдигнал в сравнение с този, който е в момента. Така че очаквайте следващото видео на същия компютър в близкият месец, след като го апгрейднем. Естествено ще направя тестове на стримове, на видеа, на рендване и на всички, нали, неща, които правя. И отново ще споделя моите впечатления в ново видео. Това беше от мен, аз бях Хелтовър, ще се видим скоро, хора. Чао!